И какво става, хора? Аз съм Божов HD и сега играя на Sweetcraft. Minecraft сервер ще почне поредица, искам да има хора вътре. Затова тия админи тук са мои приятели. И затова сега ще направя много малко инфо, IP-то ще бъде в описанието. Сега ще ви покажа всички лапове, простотики, тук правилата, ранковете и почваме от ранковете. Така. Нашия ранг Оназоро, Health Tom, Health админ и Керпини, главен админ, Dwarfist, админ Елит, ето го. Админ ето мене, Builder, Killer 7 единици, модератор Ози и VIP това набираме VIP-ове, ако сте ни фора, ги правим фари, иначе 6 ля. Хубаво е. Така, значи правилата, първото правило, не искате айтеми и друго от админите, не грифай бан 3 дена, не милтвай бан 1 ден, не псувай бан 8 часа, не кради бан 3 дена. Помнете, забавляйте се, да. Сега на Warp Enchant първо. Да, ето го на Warp Enchant. Сега ще ви покажа как. Сега ще ви покажа як меч. Според мен ще е як. Аз кога го енчантна. Този. Да, супер готин е. Ще го стрикна и... Да. Готин е. Ще го колко добър енчанта. Това ще е бързо, затова съм се включил на спид 70 към сега съм на спид единица. Така, следващото Warp е Warp Jumper. Това е изобретение на Legend Elite, където го видяхте преди малко, или NGG Graphics. Ето го, горе. Да, го джампа, хубаво се джампичето, тук наградата. Охо, яка е наградата, доста. Така. Да, много як джампа, Warp последва, той още не е довършен де, но ще спортна. Да го покажа от това. Ето атомити, където ще има. Тук го направим. Те са почти всичките в Minecraft, защото са всичките според мен. Сигурно един-два предмета сме изпуснали, не знам. Не съм го правила с един мой приятел. Сега PvP-та да ви покажа. Дизайна от Legend Elite, пирамида от въглишени. Пирамидата е направена от този. И тук лозето малко я помага, иначе Legend Elite главно го е строял отвътре, а отвънка пирамидата. Его, PvP. Сега на Warp Survival. Така, ето Warp Survival. Вижте тук колко яко направо се скефих, когато видях Warp Survival. Защото тази къщичка не сме я правили ние, защото вижте дървото, значи не сме я правили ние. В смисъл правили сме, но с брадове, това например не мога да се направи така. Така. Да, тази овца. Овцата гризи. Така, сега ще отидем на спавна за последно гледане. Да, вижте колко е яка на спавна. Тук на X-Factor му прилича това Хикс. Само че там малко сайт. Да, той се пише така. Да, това отиде до Кинефа. И така хора да знаете, че това ще има в този сервера. Искам да има много хора просто, защото вижте кои яки айтеми има в честовете. И може например да си го фърлим само. Защото, нали му знаете мене. Тук вижте какви яки айтеми направо не искате да ги изпускате. Аз ако бях обикновен юзър, нямаше да ги изпусна изобщо. Затова искам да влизате, да се кефите всеки ден, да се оцелявате всичко, да си правите, моля ви се просто, защото рейтинга на сервера падна и това са много гадно. Ще го кача сигурно днеска или утре, не знам, клипа. И дано да влизате, много ви се моля тук на спавна, супер яко е, просто да се накефите. И това беше от мен за този клип. До следващия, абонирайте се, коментирайте, лайквайте,
И до следващия клип, явно. Така ще се падне и до скоро.